Чуйте веселата история за хубавата Катринелия и Пиф-паф Полтри. Виждам, добър ден имаш, татко Холенте. Добър е денът, Пиф-паф Полтри. Мога ли да получа ръката на твоята дъщеря, Катринелия? О, да, ако са съгласни майка и Малхо, брат и Хойнщолц, сестра и Кезетрал и самата хубава Катринелия. А къде е майка и Малхо? Тя е в обора и дои кравата. Добър ден, майко Малхо. Добър ден, Пиф-паф Полтри. Мога ли да получа ръката на твоята дъщеря, Катринелия? О, да. Ако са съгласни татко и Холенте, брат и Хойнщолц, сестра и Кезетраут и самата хубава Катринелия. А къде е брат и Хойнщолц? О, той е в мазето и сече дърва. Добър ден, Хойнщолц. Добър ден, Пиф-паф Полтри. Мога ли да получа ръката на твоята сестра, Катринелия? О, да, ако са съгласни татко Холенте, майка Малхо, сестра ми Кезетрал и самата хубава Катринелия. А къде е сестра и Кезетраут? Тя е в градината и плеви бурените. Добър ден, Кезетраут. Добър ден, Пиф-паф Полтри. Мога ли да получа ръката на сестра ти, Катринелия? О, да, ако са съгласни татко Холенте, майка Малхо, брат ми Хойнщолц и самата хубава Катринелия. А къде е хубавата Катринелия? Тя е в стаята си и брои дребните пари. Добър ден, хубава Катринелия. Добър ден, Пиф-паф Полтри. Ще поискаш ли да станеш мое съкровище? О, да. Ако са съгласни татко Холенте, майка Малхо, брат ми Хойнщолц и сестра ми Кезетраут. Хубава Катринелия, искам да знам какъв е твоят чиз. 14 пфенига, 2,5 гроша дългове, шепа сушени круши, шепа сушени ябълки, шепа сушени корени. Не е ли това богат чиз? Пиф-паф Полтри, а какъв е твоят занаят? Шивач. Още по-добро. Обущар. Още по-добро. О, земеделец. Още по-добро. Дърводелец. Още по-добро. Ковач. Още по-добро. Мелницар. Още по-добро. Може би правиш метли. Да. А не е ли това един хубав занаят?